Как протича животът по време на лечението? След първоначалната, да я наречем офанзива и стартиране на лечението, нещата придобиват структура и се изгражда една рутина. Прави се терапията с или без престой в болницата, в зависимост от протокола и от поредността на вливката, и пациента си се прибира вкъщи за определен период от време, който отново зависи от вида протокол. Докато си е вкъщи, ежедневно се пият хапчета. Много е важно в тези периоди да се възстановява максимално. Оптимизиране на съня, на храната, много вода. Колкото повече физическа активност, толкова по-добре. 2-3 дни преди следващата дата се пускат отново пълна кръвна картина и чернодробни показатели, ако има нужда от някакви допълнителни неща също, и резултатите се показват на назначения лекуващ лекар. Ако всичко е окей, той потвърждава датата, понеже, както казах, тя е ориентировачна, защото всичко зависи от резултатите. И съответно, прави се следваща вливка, ако няма никакви усложнения, нещата си продължават по описания вече начин. Ако пациента се лекува в друг град, както бях аз, то следващия клип е хубаво да се види.